Здравейте, приятели! Това видео е за вас, най-вече за хейтерите, които всеки ден пишат какви боклуци продаваме, какви инвертори, как лъжим хората, как нищо не тръгва, без дори да са отворили нашата обява. Това е инвертора, тук пробваме 4 на литиева батерия. Сега по-набързо да не ви губа излишно време. Това, което предлагаме, 3000 вата, 4000 вата, 5000 вата и най-големия звяр 6000 вата, който е около 5-6 кг, едва се държи. Това е голямо чудовище. В момента тук ви тествам 4000 ватов инвертор, пълна синусоида. Да, не е ефтино, но както виждате работи. Тук сме свързали приложението, за да ви показвам консумацията на тока от батерията. 13,5 влиза напрежение, 225 излиза. Набързо пускаме. Ето го, работи и тук може да видите резултата. 2100 вата ток, близо 170 ампера в момента. Работи ли? Работи. Не вярвайте, това е измама, това е монтаж. Ние тук се опитаме да ви излъжим, да ви вземем тук едни 400 лева за нещо, което вие после да изхвърлите. И този път ви лъжим, и този път се опитваме да ви измамим. Веднага ви показвам още един уред. Instapot. Така консумацията си тръгва. 1600 вата е консумацията. Включват се вентилаторите, има 2 вентилатора отзад на самия инвертор. Имайте предвид, че това е 4-ката. Той е по-слабичък. 4000 вата, трябва да знаете, е пиковата мощност на ток. Номиналната е 2000 вата. В момента с фритюрника на предишното видео ви показах малко над номиналната мощност, че работи без никакъв проблем. Представете си как работят петицата или шестицата. Това, което препоръчваме ние най-много продаваме, е петицата. За какво ще бъде полезно ли? Как за какво? Отиваш в гората, ток. Отиваш на плажа, имаш ток. Отиваш на Балкана, пак имаш ток. Отиваш на къмпинг, отиваш на палатка, ток навсякъде. Може да го свързиш и към батерията, тягова или литиева, без значение, може и към акумулатора в автомобила. Бързо и лесно. Тежи около 3 до 6-7 кг, зависи коя модификация си избереш. И даваме 2 години гаранция за този продукт, като е тестван многократно от нашите клиенти и няма почти никакъв риск за теб. Има 14 дена право на връщане, ако не си доволен, връщаме ти парите. И веднага след този маник ви показваме това животно тук, което е 6 кВт, което има 2 изхода. И пускаме две неща едновременно. Така, пускаме ефрара. Оп, работи. Добре, набра. И сега пускаме и е този красавец. Всичко работи ли? Работи. Айде хейтерите, живи и здрави. Това е. Влизате тук в този сайт и поръчвате. Или на телефона от обява. 200 ампера. Имайте предвид, че няма как да направим видео с над 200 ампера, защото батерията е ограничена до 200, а той няма и нужда повече. За домашна употреба е перфектно това, което му е необходимо на човек да включва от домакинските уреди.